И здравейте на всички, аз съм Сата БГ и днес ще играем Transformers Race of the Dark Spark. Това е една супер яка игричка. Общо взето е много добра. Аз тук малко съм поиграл. Ето как виждате. Continuous. Съм поиграл до 6-7 чаптър. Но сега ще почна от начало, за да видите добре и да почнем. Ето. Първа мисия. Давайте тази първа мисия. Първата мисия. Ей, тази тук паза да пъзна сила. Еда ще вземем тук. Там от начало. Видите и дробно всичко. Надявам се тази... Аз ще направя в поредица. Ако искате в поредица, пишете в коментарите. Надявам се да ви хареса самата игра. Тук където съм се свалил, където съм от Замунда. Ще оставя един долу, ще трябва да се свалите. Моята версия. Тук има и други версии, като Black Box и такива, които не стават. Надявам се да чуете малко аудио, слава се да се намали. Те падаме в Северна Америка САЩ. Там май пада се от самия метеор да се фили като петно. Много ни облаги, той попне. Това си се казва да ни върви. Надявам се това да върви. Пак. Не ги разбирам много тези по-просто. Ето за много як тези съм морали. Ето. Това е самата. Нека не сме се. Така се взимат телевизия. Но сега е... тук може как да се взимат. Аз съм го гледал, защото съм играл. Тук това съм играл допълнително. Аз съм това ще да дам повече. Там е едно такъв късно ръка. Тук съм това е за кръв, това е хит, колкото изпомням. Май там, както е за кръв, не знам си скръв. Какво е? Поразила тук човек. Може да правим да видим. Така са изстрелвате се с шифта и те ще скачате също става. За да прескачате по-големи зони. големи
по-голяма площ от пространството на прескачате. Също са прескачат. Ето ги са спокойни. Ето тези големите са много трудни за мен. И пък дават много точки. Ето виждате тази частична подкръвта, това е енергона. Като убиваме повече десептикони, той ми са пълни и нещо, като се напълни нещо става си нас така и не съм го пълни до край. Не съм какво става. Може да съм го пълнил. Малко да се също. Почти имам. Просто ето това оръжие. Ето това оръжие е супер яко, защото като стрелите някой вражески противник, той се издига нагоре, малко се издига нагоре и после рязко падане той се забива и се умира. Само че срещу големите роботи, като тези, които бяха преди малко гледи теплата, тези ми трябва повече удари от това. Това оръжие е супер силно. Има повече патрони, но тези по-силните оръжия, които имат малко патрони и не вършат работа, това има много патрони, значителни брой патрони на също. Така прави. Излия го малко. Може да ходим. Като не си да строва удра, имаме лек. Да. Изглежда. Старам. Изпане едно. Изсъпило. Тези ви ги дава. Не ви ги дава още в началото тази играта. Има едни визи, които се отварят при ето тук горе може да видите. Горе вдясно, както имате achievement. Разбира се, нещо такова да се... И като минете този achievement и ви дава такива, когато като отворите ви дава най-различни оръжия и най-различни такива до помощни такива. За помощни неща ви дава, които са стомани. Ето това са за патрони, тези неща, това е за кръв. Това е неща. Само да бъде паракет. Почти всички имат тези много паракет. Махай са. Не. Това е Иване. Не. Сните дясно копче на мислата. Ето. Не сделате. Ставате по-бърз. Няма да взема циката там. И се забива с лиската, което е там. Което няма да степне. Не използвате лиската, което е. Не е както по GTA и се забива с С и А и Д. Или с стейките на щата. Просто самата кошка на нас лиската. Защото тази игра обикновено за джойстик, но не има и за компютъра версия. Дали сами виждате, бутоните са контролирани от джойстик. Играта е доста забавна. 9 гигабайта и 10 доколкото. И е нито кратко, нито толкова. Ако сте нуб като мене, първоначално мастерката се убива като няколко пъти на мисия и беше ми супер резултат. На момента се случва, защото си реално, но просто се открива. Компютъра се реши да се обава с него, защото се има и да не знам как. Питам се да говоря по-силно, защото съм малко хрема
Лесного на шкига леко, тоже потом тоже потом старого пускать то и дело Orada jak wyjdę z góry, zdjęcia wyszły do to mnie odpłapną ryzyko do stygnie i nie. Tak, no. To jest людей не что потом она потом людей это там что-то страшное может люди ну не можно да а я дома бывает короче 아주 같이 시끄럽다. Моя работа будет сегодня в городе. Эти тут над патроните, нали, виждате един максима, този меч е специалната патка на този нещо, специална патка е някои роботи имат там такъв трон, който трон може да се прави. Можете да го пускате и ако се убият, той се зарежда на много и пак може. Има някои роботи, които имат тука, някакви тука, да плащат за всеки неща. Този дрон май е възхилва. И нещо такова. Приятел. И да е смирен. Хубаво е да си имате приятел, който се ходи търпи. О, что-то... Это ви... Ще да кажа... да, това са Optimus Bumblebee. Ето, Bumblebee и Optimus право. Стрейт огън си отвори. Ще отворим огън, няма са. Аз имам затворен огън в вулканите. Точно е. Няма са. Винаги имам зависен огън. Затворен огън в вулканите, когато се трябва да отваря. Не. Я сам вот. Я здесь сразу здесь. Оръжие якото, ако са. Якото му е, че ако са трима вражески противника са вражен един друг. И като стрелите някъде по средата и тримата ги убиват. Айде дойте.
Айде идете бе, пуснете там. Можем нам по един чаптър или по два чаптъра на епизод, зависи колко е дълъг самия чаптър. Пак ми пуснах таймера да засича колко ми чаптър. А път може да стане супер дълъг, което хората да ви стане също да отгледат. И ще ги правим тези 20-30 минути. Някакъв път може и повече, сега да кажа. Ако искате по-дълги, по-дълги. По-пред. Или се гледат тук. Продължение ми правим. Не много смъртно. Но, това не ви взема мястото на малко клип. Ще взема много си. И къде е? Айде, салто. Този е супер як самурай. Вот един кутинки, като самурай. Ядай. Три. Силнахме самурай. Това е Бумблби. Извиняй, Бумблби. Познах си. Как се крие наблюдава. Бил голям пиче. Вижте. Горе вляво, горе вдясно. Там ще излезе на неща. Нещо като Achievement Progress. Achievement Progress. Майка спа. Този Achievement Progress, е включен като го мините целият Achievement грава на птица. Една желязна птица, изпълнително. Различни кутии дава на различни Achievement майка. И целият Achievement ще се пара такива бонус неща, оръжия и... Май... боти цъко. Пада са такива неща, които използва масина. Като скилване, като дрон, като плая, като бърз. И пак върза. И като ползвате определено оръжие много дълго време, пак има активна. Давай лок. Още фигура. Се даваш там. Ползвате где страшно денег. Не добил автоматично. Такова, може да става. И са трудни за трепане. Горе са лесни. И често ми е да вземем ето това нещо. И той сега да види. Това е черен енергон, който черен енергон не трябва да попада в ръцете на десептиконите, защото ще го използват да унищожат земята. Такова съм гледал филми и най-различни анимации на Transformers. Спря времето. Ето ми баш тук. С този меч, къде сме тръгнали. Къде сме тръгнали срещу него. Спря нещо като спира времето, нещо такова, но определени предмети. Да не се движат определено време, нещо такова.
ще оптимистът гледа го, нищо не може да направи, защото е замръзнал. И ще оптимистът. И да викаш няма да помогне. И да викаш няма да помогне. Ако става, ще си разкатава. Тук е ракото, че тази игра, че може да играете не само с автоботи, но и с десептикони. Има и такива роботи, които се превръщат в бомблечки. Как бяха, там как беше. Има и към последните чаптъри, ще играем с робот, който се превръща в динозавър. Ето го правим. Ама е... Тъмния енергон. И... При Prime май беше това. На светлия енергон. И зад това ще кажа, че е много голям фен на... Защото гледам трансформация в филмите. Това да видях случайно в интернет един да играе, че гледам. Хубава игра. Аз не гледам да игра. Просто така малко да се един тази едно от видеото. Трансформърс, Race of the Dark Spark. Супер яка игричката, графиката е добра. И сега сме на Кибертрон. Май беше Кибертрон това. И в детска ще играем Кибертрон. Кибертрон са повечето мисии. Сега ще играем с кон. Един-два, май беше бил. Пети чаптър май беше, мисля май е това случва. Май до пети чаптър пък ще играем с кон. Вот така, така. Ето ти се толкова. Аз чак да дира така. Ето си това. Ето вижте, изходих един чапът, конфликът, който исках да на една. Чакай. Ето си този робот има. Ето си има дрон, нещо малко. Това е вид дрон, като самолет. Ей, тези са много гадни. И със силно с Iron Man. Бомба. Това оръжие е по-голямо от нас. Но като да остава мък. Странно. Кой ще пъти? Взема това. Тази помпа ми е много кофе. Тази помпа е добра за близкия, това е супер добра за далеко точно да бъде. Ето този тип. Не може да изпълня да направи. Този тип май са издала, като се удрят и вижте колко моменти стикне го свали с едно пътвърт. Едно отбиване на свали. Тази подвижка. Това е гитар скрини.
смысл, найдется. Если сделать это так просто, найдется. После стеку ударать будет новый экран. И даже в порядке, если направить по экрану, это старый понятный экран стал. Вот тягнет так просто. Так, это не новый. Целый экран стал. Ну-ка, файл. Взял что-то тягну говоря и смърчал някакъв път. Просто съм го надивам крачки. Не път съм да се разгледавам много и моя приятел, айде! Ще върши моята работа. Здесь такая не сам разбросок. Это тут показывает, что мы какие-то попали. Ваня показывает, какой работа ты можешь комбинировать. Это сам есть футбол. Это пожалуйста. Браво. Колко голямо пространство прескочи. Няма се това, ще да хвана. Ето ги, тук са там. Тези могат да се умират на един кода. С него. А тези детективи са много дали, защото не могат да много супер силни. Имат кръв, много кръв. Какво направя? Andrea Bullet. Дальше это фокус. Что бы это было? И после него это кажется, что
забрать пятку, ну. Isn't the imaginary vault for your imaginary darkspark this way? I imagine so. Continue the search. I will rejoin the results of the infestation. Right. Хотя не буду. О. Вроде бы... Это будет пора... Хочет... Собрание... Но... Передача полностью такая. Это делает о! Ну, закрыл. Что-то брамборис. Ну как говорю не сделать, не понял. Ну говорю. Привет. Уборку не стоит, короче. Подстроил как-то. О, ага. Что с ним такое? Там зонский такой. Особенно правильно салфы играть, хоть слушать его, хоть сигнал. Надо где-то стрелять. Давай, о, не гей. Сакар. Ну, грант что-то. Пропади что-то. Умираем. Себя не мог. Давайте ближе к центре. Fuck yeah! Что это? Проканчик его. Тимара, очень может зендует Тимара. Все, я хочу. Какая он тележка делает? Не буду это. Дай бублечь, не понял. Да. Что вы не вышли делать? Что? Сколько у меня ну как? Андреа, промба. Фокус. Я. Что ты? Не бублик назад. Не делай стрелять туда. Вот такой. Все написано, сами спермите по ну-ка, тут продолжать.
кажа съм ти. Аз ще кажа и съм. Ето ще надо този. Ох, не, не скажи как. Къс ти бе? Здравей, секси. Да, ще кажа. Ще кажа с теб такъв бръмбър. От тебе се обижда, бе. Не здрав. Здравейте, бръмбъри. Айде, бе, къв си ти, бе. Право ми бърка в мъзък. Ай си стир, бе! Кома плюйси? Системите ми стира. Айде, тъй си... О, ето ми просто намалява. Още не напит това е последния вече, извинявам се, защото много пъти казвам, но просто на това да умре. Ето ми да отгоре кръста. Отгоре кръста. Това са крайни видео. Няма. Явно само като човек му да остана. Аз присъм. Не може като човек. Да се видно. Ето много хубаво. Стига, No! Nein! Много ме копта. Аз ще имам нещо. О, добре, аре умре, бе. И това ще е края на епизода. Благодаря, че гледахте, аз бях Сета и чао.